Чувствах се все едно пропускам нещо. Дните не се различаваха един от друг, нищо не се променяше. Скука и празнота навсякъде. Моите родители не ме разбираха въобще. Ако не беше най-добрият ми приятел, Мишо, щях да полудея. Всъщност, първо с него се свърза Румен. Писа му в някакъв портал, че е видял наши снимки и видеа и че търси нови лица за модни снимки и мисли, че сме подходящи за работата. Румен ни предложи да се явим на кастинг. Бяхме толкова шокирани, че някой ни е забелязал. За да отидем на кастинга, трябваше да се погрижим за отсъствията в училище и за съгласието на родителите ни. Но пък си струваше. Оказа се, че Румен наистина е готин. Доста интересни хора идваха в фотографското му студио през цялото време. Беше страхотно. Фотосесията ни не беше успешна. Оказа се, че взеха някой друг за рекламата. Но това не беше важно. Срещнах се с супер хора, влязох в този свят на фотографи, художници, актьори и очаквах следващата роля. Почувствах се оценен, тъй като те ме приеха като един от тях. В някакъв момент бях поканен на това парти. Мария трябваше да бъде там. В уния среди се говореше, че тя има много връзки и е добре да я имаш на своя страна. Исках да се запозная с нея най-после. Приятелят ми имаше и някакви проблеми с родителите си и онази вечер отидох сам на партито. Беше ми лесно да се оправя с нашите. Казах им, че ще преспя при него и това беше. Не ми задаваха никакви въпроси. Никога не съм бил на такова парти, беше супер. И се запознах с Мария. Тя беше по-възрастна, отколкото очаквах, някъде около 30-те. Но компанията беше много разнообразна и всички бяха добре дошли, дори и аз, който бях толкова млад. Преди да се усетя, вече беше 4 часа. Хората започнаха да се разотиват. Румен, Мария и още няколко от компанията щяха да прекарат нощта в хотел и ме взеха с тях. По пътя Румен ми каза, че Мария ме харесва и че ако той беше на мое място, нямаше да пропусне такава възможност. Помислих си, че нямам нищо за губене и имам много за печелене. Когато се събудих, Мария вече си беше тръгнала. На масата намерих няколко банкноти с бележка върху тях, на която пишеше «За теб». Помислих си, че се е объркала. Сделка, при която тя прави нещо за мен или ми помага малко, е окей, но пари... Почувствах се странно. Пратих и съобщение, за да й кажа, че е оставила пари в стаята, но тя ми отговори, че са за мен и че разчита на по-нататъчното ни сътрудничество. Така започнах да правя това, което тя искаше. В замяна имах всичко. Партита, дрехи, техника, пари. Понякога се срещах с приятелите на Мария и те също не пестяха парите си за мен. Казах на родителите си, че изкарвам парите, като раздавам рекламни листовки. Те ми повярваха, че с това се занимавам след училище и уикендите. Мислех си, че всичко върви гладко, но само за известно време. Срещнах едно момиче на моята възраст. Влюбих се. Исках да имам нормална връзка и да не съм компания на повикване, за която плащат или на която купуват подаръци. Казах на Мария, че искам това да престане и да не ми урежда повече срещи. Тя полудя. Започна да крещи, че тя е тази, която прекратява нейните сделки. Че ще публикува нашите снимки и ще разруши репутацията ми. И че моята приятелка щяла да научи, че съм момче на повикване.